Здравейте отново с въпросите и темите, които ви вълнуват, скъпи приятели. Сега ще се спра на един въпрос, който изпратил Ростислав Радев, който се интересува от това кой е Дейвид Санчес, който е назначен за главен аеродинамик на Ферари съвсем отскоро на мястото на Дирк де Бер. Интересна фигура е наистина този Дейвид Санчес, човек, който работи вече 4 години в аеродинамичния тунел на Ферари. Преди това 2 години работи в аеродинамичния отдел на Макларан, а от 2005 година, след като завърши Ecole Aerodynamic във Франция, той е с образование от Франция, работи 5 години в Рено, между 2005 и 2010 година, Рено F1, след това 2 години в Макларан, сега 4 години в Ферари. Човека има доста добър опит и получава един златен шанс, той е съвсем млад, впрочем, получава един златен шанс да поеме аеродинамичния отбор на отдел на Ферари и да има много по-големи функции, дори отколкото имаше Дебер до сега, защото Дебер беше пряко подчинен на Джеймс Алисън, но сега с новата структура на Ферари, така наречената хоризонтална структура, той пряко ще отговаря пред Матия Биното и ще има по-големи прерогативи по отношение на избора на някои решения. Ще е много интересно наистина как ще се развият събитията в този департамент на Ферари. Младежа е много млад и често пъти е бъркан с един негов съименник, който се казва Даниел Санчес Муньос, който също е аеродинамик, само че той работи в Хаас и е испанец. Завършил в Каталуния и последната година мисля, че е специализирал в Великобритания. Те си приятели. Е много интересно, ако двамата Санчес се съберат в Ферари, нито един от тях не е мексиканец, но в крайна сметка ще бъде интересен и този аеродинамичен департамент. Да видим каква работа ще свърши Дейвид Санчес или Давид Санчес, не знам кое е по-точно правилното спелуване на името му, но работата, която ще свършат, ще говори най-добре за Санчес и екипа му. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.